началото на матча. Обикновено в тези моменти, уважаеми зрители, казваме да си пожелаем един хубав и атрактивен двубой, но когато играят Левски и Локомотив Пловдив, ми се струва, че това упражнение не е нужно. Тодор Павлов вкара наистина феноменален гол срещу ЦСКА 1948 при равенството 1-1. Това бе първо негово попадение в професионалния футбол. А освен това и бе гол на 18-ти различен футболист на Локомотив Пловдив през този сезон. Мичин Тело вече има такъв и сега бележи още един. Локомотив Пловдив излиза напред в резултата в 10-та минута. Ето и вар графиката. Както и радостта на голмайстора. Вандеркап. Хосе Кордоба праща напред към Патрик Габриел Галчев. Определено Ангел Лясков не прецени добре ситуацията и сега центрира на Патрик Габриел Галчев. Тодор Павлов бе точно там, където трябваше. Пак един футболист с силен ляв и един с силен десен около топката, за да се държи самия противник в постоянно напрежение. Този път центрирането стига до играч на Левски, който праща топката във вратата. Капитанът Вендерсон Цунами попада в прегръдките на своите съотборници. 29-та минута, равенство. Трети гол за Вендерсон Цунами през тази кампания. Асен Митков. Много добро подаване, което стига до Рикардиньо. Ще може ли да реализира бразилец? Отговорът е да! 2-1 за Левски в 32-та минута. Мълниеносен обрат на гостите. Сякаш предизвиках съдбата малко по-рано, когато казах за тези тънки подавания на Асен Митков. Великолепна визия на младежкия национал върху играта. Добре действа и Рикардиньо, който се вклини в тази зона между двамата централни бранители на смърфовете. А завършващия удар си го биваше. Макар и Локомотив да изостава, една добра новина за домакините е, че те са тима, който е спечелил най-много точки след като е изоставал в резултата. Това се случвало в 15 мача, като от тях са измъкнати 14 точки. Лясков стига пръв до топката. Но тя му е отнета. Това е Рикардиньо с възможност да шутира. Решаваща намеса на Ивайло Иванов. А тук, разбира се, ще има съдийска топка. Левски защитаващ се в формация 4-4-2. Ще стигне ли до топката Мартин Петков? Много трудно той може да отговори на мощта на Хосе Кордоба. Бе върнат назад Кристиян Пешов. Ето ги последния съдийски сигнал за първото по време. Левски води с 2-1 на Локомотив Пловдив. Първия гол в мача вкара Мичин Тело в 10-та минута. Мълниеносен обрат на Левски в 29-та. Цунами успя да изравни, а Рикардиньо в 32-та поведе Левски напред. Началото е дадено. Да видим сега какъв ще бъде подходът на Александър Томаш. Друг е въпросът, че ако са верни спекулациите, че те няма да продължат с Локомотив след края на сезона, дали ще бъдат пределно мотивирани и мобилизирани? Цунами. Какъв мач само на Цунами днес. Той сега напредва. Пуска пас напред. Играч на Левски е повален. Това означава и нарушение. Задължителен жълт картон в такава ситуация. Кристиян Пешов го получава. Естествено, опция тук да се шутира с сила във вратарския ъгъл. Да видим Патрик Габриел Галчев. Заучено положение. Мартин Петков стреля с левия крак. Шутът е блокиран. Сега още едно центриране. Топката стигна до Рикардиньо, който сякаш бе призван да се справи по-добре. Маркирана е и засада. Той също част от състава през 2004 година, който става шампион. На второ място пък е един друг сърцат футболист. Това е Непойши Еленкович с 293.
Още един жълт картон. Той е за Хорхе Сегура. За Рикардиньо също има доста спекулации, че може да се раздели с Левски, съответно в касата на столичани. Да влезе сериозна сума от тима, който ще го откупи. Факт е, че той е голмайстора на отбора и конкретно за старанието няма как абсолютно никой да го упрекне. Меко подаване от Асен Митков. Най-младият футболист в историята на Левски, който е записал 100 мача. Сега може да се използва скоростта на Евантров, близо с него спринтират Мичин, Тело и Баба Кардион. Това ще е жълт картон за Карлос Отене. Ангел Лясков успява да намери Джавател Джемели, който без да губи време шутира. Напрежение между Патрик Габриел Галчев и Димитър Илиев. Биобари също доста остро влезе в огъня. Кой е казал, че този матч е протоколен? Протоколен за класирането? Може би да. Но от гледна точка на честа, достоинството и желанието на всеки един отбор да печели, да бъде максимално висок ранкиран, той има своята стойност. Точката остава единствения възможен сценарий за Локомотив при попадение, но такова няма да има, което означава, че и Левски печели двубоя. Без голове през втората част, а през първата гостите отбелязаха повече благодарение на Цунами и Рикардиньо. Левски стигна до обрат, след като пък Мичин Тео вкара в 10-та минута. В един от последните си двубой начало на Левски Николай Костов успя да победи Локомотив Пловдив и то в неговия дом.